Това лято Fox представя една от най-големите си нови колекции дрехи до сега. Очакват ви изцяло обновена серия Fox Collection, чисто новата линия Classic, както и няколко лимитирани модела, които ще бъдат налични за ограничен период. Серията Fox Collection е създадена като вашето ежедневно облекло за риболов. Практични, удобни и достъпни дрехи в класическите за шаранджийския риболов цветове на Fox – зелено и черно. Всеки артикул от колекцията се предлага както в зелен, така и в черен цвят. В серията ще откриете тениски, долнища и къси панталони с еластична талия, силиконово покрити връзки, заден джоб и странични джобове с цип. Суитшърти без цип с еластични маншети и колан, силиконово покрити връзки и голям преден джоб тип кенгуру. Както и суитшърти с цип, които разполагат с еластична талия и маншети, силиконово покрити връзки, удобни странични джобове и допълнителен защитен джоб с закопчаване за по-ценните ви вещи. Следва новата серия Classic, емблематичната комбинация от черно и оранжево на Fox, която предлага отлично качество на изключително достъпна цена. Колекцията включва суитшърт без цип, долнище и тениска. За горещите летни дни Fox представя и новите Lightweight карго къси и дълги панталони. И двата модела са изработени от комфортна еластична материя Comfort Stretch, разполагат с еластична талия и гайки за колан, а дългият модел е с стеснени крачоли за още по-добро прилягане. И за финал, любимата индикатор t-shirt се завръща в специално лимитирано зелено издание.